Islam оригинално Бирмани. Рекчека продължава много специално за най-добрия диджей Иво в цяла България. За най-добрият ми приятел. Let's go. Ето идва Иво и с бебето и за дискотека започва купона. Дай и дай, дай и дай, и дай, и дай, дай и дай. Номерено си Иво, ти си най-добрия от те. Ислам Бирмани, много специално за най-добрия диджей Иво продължава Яша. Yeah, yeah. И завърти колана и Дойче Габана и Яша, Яша и леле ги на баба, ате ги на баба пронесе, леле ги на баба, те, и Яша, Яша Иво, и Яша, Яша и номерето си и прала шампионе. Айде много специално за диджей Иво Яша. Ей, ей, за най-добрия диджей цяла България Яша. Ей, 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 айде Хановер Яша. Ей, ей, запали колата и дай скоро среда и замърти гуми. Ти си най-добрия шампион си Яша. Ти си най-добрия Яша, Яша, Яша. Те, бате ги на мама пролесе. Бате ги на мама пролесе. Айде ги на баба. Дай, и дай, дай, и дай, дай, и дай.